Шипка. Паметник на свободата. Паметникът Шипка е един от най-ярките символи на признателността на българския народ към храбростта и саможертвата на героите, борили се за свободата на България. Величествен и горд, монументът е издигнат, за да увековечи подвига на войниците, участвали в битката при Шипченския проход по време на решаващата за освобождаването на България от османско владичество руско-турска освободителна война. Известна още като Шипченската епопея, тя включва поредица от ожесточени сражения, най-тежките и решителни от които се водят от 21 до 26 август 1877 година. Въпреки численото превъзходство на османската армия, опълченците показват изключителен героизъм и удържат вражеската офанзива до последно. С това провалят замисъла на Сюлейман Паша да премине в Северна България и разгроми руснаците. Накрая опазената Шипка изиграва и ключова роля за капитулирането на Османската империя. Идеята за построяването на паметник, увековечаващ народната признателност и благодарност към паметта на хилядите войни, дали живота си за свободата на България, е предложена още по време на Учредителното народно събрание в Велико Търново през 1879 година. До действия и реализация на идеята се стига едва през 1924 година, когато е обявен конкурс за проект на паметника. Той бил спечелен от архитекта Атанас Донков и скулптора Александър Андреев. Благодарение на съвместните усилия на архитекти, скулптори и майстори от цяла България и въпреки суровите условия и труднодостъпният терен, които превръщат построяването на паметника в изключително изпитание за всички работници, той е официално открит на 26 август 1934 г. от цар Борис III по повод 56-та годишнина от Шипченската епопея. Паметникът на свободата, както е наречен, представлява един монументален каменен блок с форма на пресечена пирамида и по своето архитектурно оформление напомня крепостните съоръжения от времето на средновековната българска държава. С обща височина от 31,5 метра, той се състои от цокален етаж, гробницата, и още 4 етажа, където било замислено да се създаде музей. На борците за свободата гласи надпис с метални букви, поставен над главния вход от северната страна на паметника, издигащ се величествено на връх Шипка. От северната страна, на разширения отстъп, над входа гордо бди на стража 8 метров бронзов лъв, а на източната, южната и западната страни на паметника с големи метални букви са отбелязани имената на Шипка, Стара Загора и Шейново. Местата, където руси и опълченци са проявили изумителна храброст, проливайки кръвта си за свободата на родината. През 1957 година, наред с архитектурно-благоустройствените паркови подобрения, са направени значителни промени и във вътрешността на паметника. Приземният и партерният етажи са свързани с кръгов отвор. Долу, върху 4 лежащи лъва, е поставен нов каменен саркофаг, под който са събрани костите на загиналите за свободата. Пред него се намират скулптури на руски войн и български опълченец, застанали рамо до рамо на стража. Друга скулптурна фигура в горното помещение символизира победата на руско-българското бойно братство. В останалите етажи е изложена експозиция, която разказва за героизма на руските войни и българските опълченци по време на 5-месечната отбрана на Шипка. Тя включва богата колекция от ордени и медали, снимков и документален материал и оръжия. Там се намира и копие на Самарското знаме. Към паметника на свободата водят 890 стъпала. Той е част от парк-музей Шипка, представляващ комплекс от 26 паметника, възстановки на позиции, батареи и землянки на площ от 120 хектара. Освен едно от най-силно заредените места в България и една от най-големите туристически забележителности, паметникът е и мястото, на което ежегодно се провеждат честванията по случай националния празник на България. Всяка година, на 3 март, хиляди българи се събират пред паметника на Шипка, за да отдадат почит на загиналите в името на свободата на родината. И днес йощ Балканът, щом буря зафаща, спомня тоз ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.